Здравей! Здравей! Добре дошъл отново в Holiday Heroes. Добре, много наскоро се включи, но много активно. Uh-huh. Не спираш да се раздаваш. Какво е чувството? Ами яко е, някакси човек като види, че е на правилното място, правилната кауза и е готов да даде с любов. Добре, какво правиш ти напоследък, освен че се занимаваш с благотворителност? Ами, репетирам едно предаване, дето започнах да водя, но като цяло се опитвам да точно да бъда по този начин активен. Страхотно. Тази вечер ти си тук, ще играеш на различни игри. Коя игра си избра между другото? Ами, преди да дойда си мислих за боулинг, за не се сърди човече, но мисля да пробвам и с билярд. Има много силни отбори на боулинг в момента. С кого ще играеш билярд, знаеш? Ами, чух, че Йоана Темелкова е тук, така че мисля да й покажа как се играе. Тук е, абсолютно. Да. Какво за теб е състраданието? Как го разбираш ти? Ами, разбирам го по начин, че живота ни е подарен. И когато някой от нас е в по-благоприятна ситуация, е по-добре да помогне на този, който не е. Понеже нищо не ни принадлежи, така или иначе. Затова трябва да даряваме това, което имаме, така или иначе. Помагал ли си до сега със сигурност на приятели, близки, когато имат нужда? Помагал съм, помагам и на хора, които имат проблеми с наркотиците, също и изпаднали в крайна нужда от пари. Също съм помагал, така че се радвам, че мога да вече да не са единични случаите, в които съм помагал, но ето една такава стабилна кауза да направим нещо голямо. Много ти благодаря, че си част от Holiday Heroes. Айде сега да покажеш малко любов в действие. Успех на игрите! Благодаря!